Мен много ме е било страх от смъртта винаги. И дори и сега ме е страх. И то по-скоро не от смъртта, от неизвестното. Тази смърт, не знам дали е смърт, но това, което аз преживях за времето, в което бях над себе си, е лекота. Ти си само учи и ти е толкова леко и ти любов, е толкова хубаво, че изобщо не ти пука за нищо. Се грижиш за здравето си? Ами, как се грижиш за здравето си? Аз се обърна внимание на здравето си по време на първия локдаун, колкото и да звучи невероятно. Тогава за първи път започнах да се храня 3 пъти на ден. Започнах да ходя много. Аз бях един от най-обездвижените хора. И открих гората, открих пътешествието в природата. Открих това, че сутрин, докато пиеш кафето си и после направиш една закуска, няма да свърши света, ако не дигнеш телефона или ако дигнеш тогава, когато ти се чувстваш добре. Открих, че е страхотно вечер след 8, когато вечереш, телефона също да не играе съществена роля и че работата няма да избяга и можеш да гледаш филм с любимите хора, да гаделичкаш внучетата, да ти се качват на главата. И всъщност обърна внимание на здравето си, защото аз физически винаги съм била много здрав човек, но когато психическото ми здраве се оправи, това помогна и на физическото ми здраве. Добре, има ли, знам, че има, но кои са лекарите, на които винаги ще бъдеш благодарна? Лекарите, на които ще съм благодарна, за жалост съм много, не толкова защото съм болен човек, защото в годините ми се е налагало да имам много операции, които са били в България, в Америка и във Франция. Но всеки един от тях е оставил много трайна следа в моя живот. Преди всичко съм много благодарна на професор Въгленова. Това е жената, която всъщност ме спаси в първите минути от Пирогов от изгарянето. Много съм благодарна на професор Мартинова, която е шефка на кръвен център и моя леля на Пирогов, защото благодарение на това, че аз съм нейна племенница, някак си всички проявиха много специално отношение. Много съм благодарна на доктор Кръстинова, защото независимо, че в Америка направиха най-доброто, което могат да направят, искам да кажа, че Америка е страната на неограничените възможности в медицината, но не и в реконструктивната хирургия. Да, те може да са много добри пластични лекари, но това, което направи доктор Кръстинова. И стигнах до там, че трябваше в България да отида в Америка, за да може един американски лекар да ми каже: моето момиче, вие имате прекрасен реконструктивен хирург и това е Дарина Кръстинова, тя е топ-5 света. Аз трябваше да разбера за една българка от американците, а не от българите. И всъщност, наистина, може би съжалявам, че ако бях отишъл първо при нея, може би 40% щях да изглеждам по-добре от това, което е в момента, но в крайна сметка така е трябвало да се случи. Благодаря един много важен лекар в моя живот. Това е доктор Костурска, която е изродила 3-те ми деца и вече изроди 3-тото ми внуче, защото другите 2 са в Париж. Това е жената, както с нея се майтапиме, която освен мъжете в живота ми, само тя е там, където никой друг не може да бъде. И наистина е много така, много отдаден лекар. И в момента така имам още 2 жени, които са ми много специални. Това е доктор Цвети Спиридонова. Много хора я знаят. Тя е собственик на болница Хигия в Пазарджик. Това е момичето, което взе нощно дежурство при доктор Кръстинова, докато бях с зашити очи и клепачи. Тя ме хранеше с една чайна лъжичка. Беше просто студент и между нас се получи една невероятна химия. Тя винаги е лекаря, който е 112 в моят телефон, заедно с личната ни лекарка Деси Водиничарова. И последната дама, тя е старша сестра в Токуда, спешен център. Това е жената, която ми е приемала след хиляди паникатаки, докато разберем, че аз просто нямам паникатаки. И просто трябваше да отида на ендокринолог, да разбера, че имам проблем с щитовидната жлеза, който за една година оправих. Просто трябваше нещо за малко да се направи, но това е просто една жена на смяна, която погледна в очите ми и каза: не може ти 6 пъти в седмицата да идваш за паникатака, има нещо друго, и ми обърна внимание и е изключително човечна. И дори когато моето семейство мина през COVID, тя беше жената, която се грижи за нас. Така че много са и всичките са специални. Много ти благодаря, Мери.